Здравейте, уважаеми слушатели, дойде ред за поредния епизод на подкаст Българска история, един епизод, който чакам отдавна, няма да отнемам повече време с по-продължителни уводи, както не един и два пъти съм правил, на директно ще ви представя човека, който ми е гост днес, много интересна личност, Михаил Кунчев, Мишо, добре дошъл, радвам се да си тук, да си поговорим следващите минути. Добре заваряли, както се казва и нашите дядовци, дал Бог добро. Дал Бог добро, наистина. Как си? Чудесно, благодаря за поканата, за мен е чест и, и радост, тъй като този разговор ще се случи в един момент, в който при мен се случват много нови неща и ще имам възможност да ги споделя с вашата аудитория, която вярвам, че е една от най-будните аудитории на медии въобще в България, е реално бъдещето на, на България от това, което виждам. И Благодаря. се радвам, че ще имам достъп до тях. Благодаря ти, а пък те, темите и това, с което ти занимаваш през последните години, са изключително общи и свързани. Много пъти сме си говорили, тъй като се познаваме от... вече не от толкова скоро, че ние те приемаме за един самишленик, но искам да започна с представяне на твоята личност за унези слушатели, които не са толкова добре запознати, защото вероятно забелязахте, че по принцип по-често казвам каква ще е темата на разговора, след това представям гост или пък представяйки госта веднага казвам каква е темата. До момента все още не сте разбрали много-много каква ще е темата, но точно това е интересно, защото с Мишу може да си говорим изключително много. Може би ще те представя така като а, писател и като документалист, но всъщност а, е така периода, в който най-усилено работихме с теб. А, беше свързан с един друг проект, когато аз участвах в а, фермата. Ти си един от главните редактори на... Почти на всяко едно реалити предаване, в които, за които нашите слушатели могат да се сетят. И там се срещахме, но пък правиш много интересна промяна в житейския си път преди няколко години и поемаш по един така не много ясен път, пътя е на войните, както ти го наричаш. Разкажи малко повече как е дошла тази промяна и защо. А, това се случи. През... То е. всъщност е доста клиширано. Това нещо се случи, когато се роди а, дъщеря ми. Беше през 2013 година. Тогава вече бях стигнал до. Върха, колкото и е смешно да звучи в България, защото тавана в България не е толкова висок в шоу-бизнеса. Бях главен редактор на а, реалити предавания, главен редактор на двата сезона на картицата, което тогава беше наистина а, фурор в а, а, телевизионните формати. Бил съм главен редактор на квото се сетите. А, Стани Богат, Биг Брадър, Фермер търси жена, Игри на волята, Фермата, всички възможни предавания, за които се сещате. Имаше обаче един период, в който аз седнах и си казах: добре, бе, това е те се ражда, и след 10 години някой го пита: а, какъв е баща ти, какво е правил баща ти? И си дадох сметка, че когато тя се обърне назад и ще каже, баща ми е Хелс Kitchen, или баща ми е фермата, или баща ми е Big Brother. Не точно нещо, с което искам да се горде, и с което какво ще разкаже тя на своите внуци, които няма да ме познат. Кой е бил пра дядо им? един, който правеше едни реалити шоу. Дадах си сметка тогава, аз си го спомням много ясно и в този момент, правихме един благотворителен сезон на VIP Brother. Тогава а, трябваше да всеки от редакторите да направи видеа за различни каузи социални. На мен ми се паднаха а, деца си раци. Направих едно видео с пет дечица, които след като се излъчи това видео, до седмица и петте бяха осиновени тогава си дадох сметка, че това, което ми е дадено от отгоре, колкото и малък талант да е някакъв талант, нали, от хората имат талант да, лекува, да оперират сърца, моето е да разказвам история, нали, несравнимо е, но все пак дори малкият талант, който имам да разказвам, аз го пропилявам в нещо, което е бърза закуска фастфуд за сетивата, нещо, което го консумираш на вечеря пред телевизора и свършва. Затова реших да започна да се занимавам с Нещо, в което вярвам да използвам този същия талант и да разказвам истории, които не се разказват. Неразказаните истории на м бойците. Не само бойците като войни, защото снимах хора, които се борят в Близки изток срещу ислямска държава. А, снимах командоси от специалните сили на всевъзможни държави. Срещах се с тюлени хора от САИС, естествено, български от 68-61 бригада, СОБЕТ, специални отряд за борба с тероризма, но и хора, които ежедневно водят битка. А, за духа на дядовците си, да запазят историята, да запазят корените си, да оцелеят. Вълни във всякакъв смисъл на думата. Пътувах от Балканите до Близкия изток, което по-късно изкристализира в няколко документални филма до един от купени от западни компании. И книгата ми на български, тъй като всичко беше на английски, а много от приятелите ми искаха да, да, да го чуете и вие ти на български. Пиратите умират, млади. Разкажи повече за книгата. Това, което знаем към момента е, че нейният тираж първи вече е изчерпан. Радваше се на сериозни интереси и наистина е едно забележително чечево според мен. Как а, се роди идеята и може би като продължение на това, което си видял да го напишеш и да го предадеш? Най-важното беше, че аз винаги съм съжалявал, че а, ето с тебе сме, заедно правихме с Българска история един проект, а, Скрити истории. А, и виждаш, че много често, кога предварителният разговор с а, героя. Който снимаш е много по-вълнуващ от това, което после той ще разкаже пред камера. И понякога си каже, той да, е толкова да. готино го каза преди това. И само ние си го знаем това нещо. Да. Е, и що не каза онова, а той вече като го изказал един-два пъти, не му е такава емоцията. А, и си дадох сметка, че много от историите, които разказах в а, своите четири дългометражни дълг документални филма до тогава, а, има, имаше много неща, които не успяха да влязат. И много мои впечатления, които нямаше как да разкажа, защото моят начин на документалистика е, аз вярвам в чисто документалистика. Значи има два вида документалистика. Едната е, когато много-много не се е получил разговора и плащаш на един диктор да а, изчете един напомпан текст от твоя страна, а, който да подсили нещата. А, другата, истинската документалистика е тази, в която въобще не се налага да има режисьорски глас, глас зад кадър, а човекът сам разказва историята си и то си тече емоционално и натурално. Много от впечатленията, които имах, нямаше как да ги изкаже по този начин, защото само героите ми говориха. А имаше други неща, които исках да кажа. Коментари на техните емоции, неща, които те не искаха да кажат, защото а, са прекалено скромни. А, и за това реших да ги опиша в книга. И реално книгата ми, Пиратите умират млади, е симбиоза, един хибрид между това, което хората са видали във филмите ми, плюс нещата зад кадъра, плюс мои коментари. А, аз не очаквах, но тя наистина тръгна малко куцо в началото, а, защото беше пренапомпана от издателството. Издателството я пуснаха като това е книгата, това е шедьовър, вие ще ви разбие. Когато нещо тръгне по този начин, независимо какво да. е, веднага хората, като си я купи, дори да му хареса, си казва, да, да, супер е книгата, чак пък шедьовър. Е може да изиграе това нещо. Ами така се случи, но в последствие а, гостувах в няколко телевизионни предавания. с Милен Светков се видяхме, в BTV гостувах, имах възможност да говоря за книгата с моите думи и хората тогава я припознаха. Реално най-много припознах две истории, които станаха наистина много големи. Едната е историята на... Едната е западна история, едната е българска история. И двете абсолютно неразказани, и двете много вълнуващи за двама души, които са на различни години, от различни държави, но носят едно и също послание, един и същи дух. Че войнат, точно както са били нашите дядовци, аз между другото преди две седмици водих една лекция във военния университет, която беше точно на тази тема, че войнат, както нашите дядовци са били, той не е убиец. Напротив, той е обучен да убива, но е избрал да защитава. Това е истинския войн. Има разлика между войн, между войник, наемник, нали? много нюанси. А каква е българската история? Това ще е един много добър преход и като цяло ми е интересно да кажеш твоето мнение и това, което си видял, защото ти си видял от първа ръка, както се казва, съвременния български войн. Не този, който някога Образа, който ние си представяме, а този, който съществува, и днес и участва също в военни мисии. Точно така а, то дори не е. Ще да кажа, не е важен, но е, но е важен. Вълнуващите истории не са толкова на войните участващи в мисии, защото България обикновено участва в мироопазващи мисии. А, това са хора, които обикновено охраняват периметъра. Те рядко ходят на патрули, а, въпреки че. Нали, в момента. Говоря за в момента. Иначе в началото на 2003-2004 тогава е било истински ужас. В момента вълнуващи са хората, които. А, са контрактори и реално с... на първа линия се а, борят срещу терора и срещу а, ужаса на тероризма. Но ти ми зададе въпроса, коя беше българската история. Българската история, виж с каква фанелка съм, зрителите, да, не могат, слушателите да. не могат да я а, видят, но тя е един автомат Калашников, на който пише посегнеш ли на българин, приготви се да умреш пръв. И ако някой си мисли, че а, аз съм го измислил това а, заглавие, или пък някакви българи се да хвалят, със своите хора, да. Отдолу пише Нью Йорк Таймс 2004 -та година. Това е заглавие на вестник Нью Йорк Таймс, естествено не на първа страница, вътрешно заглавие, но заглавие, м което говори за а една случка, случила се април месец през 2004 година обсадата на Сити Хол. Тази история е претворена от поляците в един филм, който а, категорично няма нищо общо с истината. И те самите го казват и го знаят, за да не каже пак някой, това е в зоната на конспироциите, да, да. какво говориш, се ние сме най-добрите. Ако искаш да разкажеш две думи Естествено, за. Степства, да, това е вопрос. много интересно. Някои дори го наричат е, една от най-големите воен, най -воен, военни успехи на България след Втората световна война. Това е. Реално първата българска победа след Втората световна война, като изключим една битка с гърците там за едни острови а, по поречето на река Марица, които са. Нали, то, ние реално нямаме представа какво се е случило в студената война. Да. Може да имало някакви много кръвни Може и 100 битки. години да разберем други неща. Да, но това е първата истинска българска победа от Втората световна война насам. И то победа на духа, не само победа на оръжието. И ще ви кажа защо април месец става въпрос за град Кербала в Ирак а, той е много сериозен, културен и религиозен център за шиитите а, в а, мюсюлманския свят а, ако зрителите, аз казвам се зрителите защото съм свикнал, ако слушателите не да. знаят да, мюсюлманите са разделени на сунити и шиити да, условно казано, за да не, да не влизам в подробности, това е нещо като да разделим християните на римокатолици и православни а, само, че ако при нас ние си правим просто шегички Едните нали, казват за другите, че са любители на а, момчета Клисари Пък другите казват за едните, че нали, са а, агенти на държавна сигурност а, При мюсюлманите нещата са много сериозни И стигат дори до смърт заради това, че другия е почитател на другата секта нали. Секта не е в лошия смисъл, то наистина по чисто религиозен смисъл Всяка така различна деноминация е секта а, Но Кербала е шиитски център имат един празник, който се нарича Шорамиосилманите, Тогава много хора а, влизат в този град за поклонничество. А, оказва се обаче, че 90% от хората, които са влезли в този град да се поклонят, всъщност не са поклонници, а са а войници на големия шиитски лидер Муктада Ал-Садър. За нас той не говори нищо, в мюсюлманския свят той е а, с, тогава с ореола на такъв ислямски светец почти. А, нов пророк на, на, на пророка, човек, който а, нали, там нещата вървят, светското и духовното вървят заедно. Тогава се случва в цял Ирак огромна кампания, в която неговата шиитска армия напада различни бази и единствената база, която удържа е базата в Кербала, Сити Хол която е държана от българи и поляци. Съответно, тъй като насякъде другаде базите падат, почват с часове да приждат хората от другите градове, които са победени, идват към Кербала и е въпрос на време, просто нашата база да падне. Нашата база, Сити хол, това е събирателно за кметството, ареста, полицията, такъв един комплекс, който събира няколко чиновнически сгради. Административният полици... център, да го да. Там са се окупали българи и поляци и с последни сили се държат. естествено, бунтовническата армия е изключително хитра, заложила своята, своите минометни установки в гробищата и снимат. Защо? Защото ако ние по някакъв начин върнем, Веднага имат видео, в което казват, ето, вижте ги, християни. Да. Те са дошли тук да ни разрушават. Групата почва. Естествено. Ако пък не отвърне, още по-добре за тях. Те си стрелят от там. И е въпрос на време е просто да почнат да умират нашите. Смисъл, ти си в едно затворено място и от някъде някой. Той като едно време имаше една игра, Уормс. Yeah. С едно черешово yeah. топче и стреляш. И рано или късно ще ги избият, нали? Няма как. Ти не можеш да се предпазиш от минометен обстрел. Тогава обаче а, една група българи се оказва извън обсадата. Това е. Uh, един от... Uh, не искам да издавам самоличността на човека, тъй като сме се разбрали никога да не го правя, тъй като това може да му донесе негативни. Да, значи няма значение. Дивиденти, но uh, един български войник, чиято, чиято позивна е Свирепия, така ще го наричаме, да. така съм го нарекал и в книгата. А, свирепи е отива при командира си. Нашата база, имаме съседна база, в която има а, стотина души и казва, ние искаме да отидем да им помогнем на тия нашите вътре, защото те са обградени, рано или късно умират. Да. И казва, ние ги чуваме по радиостанцията, те казват, какво ставаше, ни помогнете ли, вече нямаме храна, нямаме боеприпаси. Въпрос на време е да ни смажат, да умрем. Естествено, нашия командир казва: Няма да стане пичове, защото вие сте в мироопазваща мисия. Няма как на мироопазваща мисия вие да правите нападателна акция. Ако някой от вас умре, как ще обясняваме на роднините ви? А, нали ще ни осъдят? Това са. Ти нямаш право да, да го правиш, това нещо. Да. В крайна сметка, а, Свирепия доста настоява и командира склонява. И така, шестима българи, всичките доброволци до един. Само ще си вдигнам да. бъфата, тъй като тук спазваме всички спазваме мерки. Всички мерки. Аз вярвам, между другото, в тия мерки много. А, тогава шестима доброволци, двама картечари и четирима с а, леки оръжия и подсевни гранатомети тръгват под а, така, прикритието на нощта да стигнат до а, гробището и да се справят с а, стотината лидери, е със стотината бунтовници, а е Доста... човекът, който ги води, после се оказва, че е един от големите лидери на Алкайда. Доста обезкоражаващо съотношение на силите, представяш. Абсолютно, абсолютно. А, okay, държава, да, да е извинявайте, ислямска държава. Бъдещата те ислямска държава. абсолютно обезкоражава. Не, обезкоражаващо, като го погледнем отстрани. Затък за, тях, математически, не. като го погледнем. Абсолютно, да. защото аз като го питам свиреп Фирепи, му казвам, добре, бе, какво не ви ли беше страх? А, какво ни е страх? И е интересна случка. Тръгват те и а, той казва на двамата, на двама от, да заобиколят по някаква пресечка, която те си решили, предварително са начертали план и казва, ние трябваше след две минути да се срещнем. Те трябваше да заобиколят, нали, да заходят отстрани. Захождат тия две минути, 4 минути, 6 минути, 10 минути, няма ги. Няма ги. И той казва, или са ги хванали, или са ги убили, няма какво да става друго. И аз го питам, добре, решихте ли да се върнете? О, как вика, ще се връщаме? Те вече са убили двама от нашите, ние ще се връщаме. Защо? Нали? Техните животи ще са погубени безмислено. Напротив, ако са ги убили, убили са ги, ще се опитаме и ние да елиминираме някой от тях. Ако пък са ги хванали, имаме 20 на минути преди да изкопчат информацията от тях а, и да се... Да си изпълним плана. Чуй всичко звучи като е, филм. Аз чак да питам как, как, говори този човек, как, как го усети чисто емоционално, защото той на практика тук Напълно ясно, съзнавайки, че неговия живот е много сериозно заплашен, ти отговаря сякаш не е чак толкова голяма работа. Тук аз ще направя връзката с а, една книга, която вие преиздадохте. Аз съм го направил и в моята собствена книга Пиратите умират млади. Този човек, без да е чел тази книга, говореше почти едно към едно с а, автора на един от първа дивизия. Една от най-важните книги, които аз мятам, че всеки българин трябва да прочете, след записки по българските възстания, а, Изключително това е неговата работа. Той естествено той е потомствен войн. Значи, дядо му е бил а, също на първи линии по време на Втората световна война. Той дори каза, че е използвал съвети на дядо си от, първата, от Втората световна да. война. Каза, примерно, а, Дядо ми тогава аз винаги съм запомнил, че един снаряд не може да падне на същото място, където е паднал друг. И когато сме имали минометни атаки, ми се е случило да се крия в а, а, кратера, който е издълбан от а, една мина смешна случка. Казва, Но... най-големия ни страх беше не да ни обезглавят по телевизията, не да ни убият по време на бой, а когато ходим до туалетна да падне мине да ни убие докато сме до туалетна, защото после как ще обясняват всички как сме умряли. Не е много героично. Не, не е много героично. А, този човек говори абсолютно съвсем а, така ежедневно за това, което прави. И той не се счита за герой. Нещо повече. Аз се запознах с него още години преди това тази история не беше разказвана 15 години. За 15 години имаше няколко стати, една от тях във вестник Българска армия, която беше малко като опис на аптекарско съдържание. Е, пеше отишъл там, гоше отишъл оттам, там, убили 4 души, наранили 5 от тях, нали? в телеграфен стил, да. Другата пък в вестник, няма да казвам кой, за да не ми търсят по съдебна отговорност, но в един вестник, в който автора беше решил пък на базата на информацията, която има, да си съставя такъв един мини-роман, в който командират попита: Има ли доброволци? Тогава свирепят въздъхна, погледна го в очите, направи крачка напред, погледна да. към знамето и каза: Разбира се, че има, господин капитан. Ясно. А, трябваше... Аз винаги съм бил на мнение, че нямаме нужда от излишни митове, от излишна героизация, защото нещата, които нашите дядовци са направили, съответно вече и нашите приятели, а, са достатъчно героични дори в този свой ежедневен героизъм. Няма нужда от. Няма нужда от свалете знамената, между другото, после, ще ти кажа да. нещо велико. Намерих документи, които от 100 години, които а, бяха просто загубени на генерал Владимир Вазов, който оборва това със знамената. Ма ще стигнем и до там, ще това и да Да довършим историята. Да довършим как историята. Се, че зарязахме малко в средата, ма ние постоянно навлизаме от. Тема в тема. Защото този малък героичен, той е малък за тях, огромен за нас, нали малка крачка за тях голяма крачка за, за българското воинство. От него може да се извадиш хиляди изводи и хиляди разговори. Това е важно, това не е нещо ежедневно. Но, какво се случва чисто, чисто исторически и практически, в крайна сметка, те отиват. Историята е уникална. Спират се до някаква порута на къща, до която трябва да, от която трябва да почнат да стрелят. Тогава обаче изведнъж пред тях се показва група а, поклонници, които почват да пишкат до тях, да пикаят до тях. Те са извадили ножовете се, защото а, и, и, започват някакви страхотни чуденки, нали, стрували това е като Василевски с този ратая. Чуденки, тези хора са невинни, да, обаче ако те се развикат, а, бунтовниците са на 15-20 метра, Смърт просто очаква нашите шестима души. Започва голямо чудене, така морална дилема. В крайна сметка, унези си се изпикават и си тръгват. Не ги издават. А, не ги издават, не ги виждат. Да. В крайна сметка, в нощта. Нашите успяват с подсевните си гранатомети 25 гранати да изстрелят в гробището. Никога повече не се чува за армията на мухата да дава в Садър. Онези просто изчезват, изпаряват се. А, тогава Извинявам се за този звук, който най-вероятно са чули ударих бе. Аз между другото, като разказвам та история, толкова съм вдъхновен, винаги, че размахвам ръце навсякъде, така и трябва да бъде, трябва да се гордем с това. Американската армия тогава дава медал на българите за храброст. Искам само да кажа, че в базата не е имало нито един американец. Само българи и само поляци. българи и поляци. В съседната база. Има американци, които чуват за това невероятно нещо. Как шестима българи побеждават цяла армия от бунтовници и са изумени. И казват, ние искаме да ви дадем медали. Дават им медали, а ние им даваме някакви грамоти. Им... А, а къде, да, къде е България в цялата ситуация? Защо нашите слушатели предполагам не знаят за тази история, както и аз се научих покрай теб? Значи, това, ето, това е. Сега ще отговаря на въпроса, който ми зададе преди около 15 минути. А, каква, какъв беше резултат от пиратите умират май? Това е моята най-голяма победа. 15 години по-късно, тези хора получиха своите медали. А, имам уверение от хора, които са така навътре в Министерството на отбраната, че именно покрай интервюто, което направи с мен Милен Светков тогава лека му пръст. Uh, те са се, така да се каже, самосезирали. Подсетили се. Ами да, и изведнъж uh, решават да дадат медали на двамата души, които са мои герои в, два, в uh, единия в един от филмите ми, Контрактор брат за брата, а на другия в книгата ми, Пиратите умират млади две поредни години. И изведнъж се сещат uh, да им дадат след 15 години на единия, защото е участник в първия атентат в Кербала, на другия в uh, втория, битката за Сити Хол. Uh, но България 15 години мълчи за тази история. До момента. Тази информация е в папките с, с печат класифицирана информация. Аз свързваме кервала основно с самоубийствения атентат, в който не малко българи загинаха. Пък да, тази, тази другата, другата част на монетата я няма. Така За... че поздравления на наистина, защото това, което каза, тук няма нужда от скромност, това е факт. Ти си разказа тази история, предал си, и тези хора са получили това, което в крайна сметка заслужават като признание. Само казвам, 15 години грамота и медал за служба под знамената най-низка степен, ма най-най-най-най-низката степен, четвърта степен, получават те от штат... и две статии. От штатите, медали за храброст и заглавия в Нью Йорк Таймс. А, аз съм щастлив, че 15 години по-късно се чу за тази история. А Благодарение на нея успях да бъда и лектор в Военния университет. Разкажи ми, повече Олески, за лекцията Което беше невероятно за мен. Ами, тази лекция се казваше, бях я е кръстил точно по този начин, като това заглавие, Посегнеш ли на българин, приготви се да умреш пръв. А, но тук не става въпрос за убийства, а напротив. Лекцията ми се, лекцията ми се гради върху а, факта, че от 1000. От освобождението на сам, българският войник при всичките си победи, е бил винаги защитник, не окупатор, не а, агресор. А, е, минавам през различни войни и през различни спомени на хора-участници в тези войни, защото аз вярвам, че историята трябва да се изучава. Да, от дистанцията на времето с факти, но винаги, абсолютно винаги, сравнени с думите и личните преживявания на хората от тези времена. Защо? Защо харесваме Васил Левски? Защо обичаме Христо Ботев и не знаем нищо за генерал Вазов и за генерал Тошев? Защото познаваме лириката на Христо Ботев, познаваме нещата, които а, са ни оставени като ръкописно наследство от а, Васил Левски, но не познаваме какво е казал генерал Тошев. Тоест човешкия облик, може би. Абсолютно. Да. Значи аз гарантирам, че ако човек прочете автобиографичните книги на генерал Тошев, ще се влюби в него не по-малко отколкото в а, тези хайдутите, които са издигнати на пиедестал при нас, а пък а, войните от Третото Българско царство ние сме ги забравили. То, тук си има малко и политически причини да не навлизаме в тази тема, защо едните са били по-издигани на пиедестал, с другите не се е говорил толкова, но за щастие вече живеем в друго време, е, в което... Колко години ще се оправдаваме с това? Ние сме Точно, 20 има... години минали. Не, 20-30. Има работа още, която да вършим в, в това направление. Та аз от 3 години се занимавам с това, с мои приятели и са идей, са идейници от клуба, на който съм президент, клуб на грубите джентлмени да се грижим за грубовете на такива хора, и те, те категорично са забравени. Разкажи, да, усинови герой се казва тази ваша. Не знам как да го нарекам, кампания. кампания да. Да. Преди... Какво сте направили до момента? Какво може да направите още и какво, какво е чувството да го правите? Преди три години аз гостувах в BTV като а, коментатор в предаването преди обед. А, тогава така се случи, че аз имах, а, получих информация от администратора на една много хубава група, която харесвам войните на България, а, че гроба на генерал Тошев е в изключително лошо състояние. Той ми прати снимка, която беше ужасяваща два метра е висока обелиска на, на, този гроб, виждаше се само 5 см от върха му. Отдолу се кълняха ама, стотици родолюбци. Утре съм там, други ден съм там. Ей, сега ще го почиста. Това е срам за България. Отивам лично с резачката, с а, а, ножиците, с не знам си какво. И аз се успокоих, казах си, браво, е, е, това са българи, бе. пускат снимката и до две минути, и он я е казва: отивам. Е, отиде ли? Два месеца по-късно, същата снимка се появи в същата страница. И човек каза, по абсолютно същия начин изглежда. Аз се изумих много и се възмутих и написах пичове, а, никой да не ходи, утре съм там. Отидох и го почистих този гроб. Така се случи, че точно тогава а, на 100 метра от него е билста на Стефан Стамболов, който го бяха откраднали. И реално така се случи случайно, че аз попаднах в новините, защото аз бях човек, който откри, че този билст го няма. Да. Стана голям скандал но никой не се поинтересува от гроба на генерал Тошев. Да, обаче аз си го почистих и така и така гостувах в преди обед и си казаха, защо трябваше отнес за утре да се случи, защо да не направя някаква кампания, да използвам това, че гостувам, да популяризирам. И вечерта късно ми хрумна, осинови герой. Може би не е най-удачното име, но вече се наложи. А съобщих на сутринта, така и така, изчезнала бюста на Стамбулов. Все се възмутиха, но ето до една добра новина, аз изчистих на на, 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 генерал Тошев гроба. Какъв бе ефекта? Ефекта беше съсипващ. Значи, коментарите отдолу бяха, то е господин, той нормален ли е, какво ни занимава сутрин с гробища? Извинявайте, ама е малко брутално сутрин да ми говорите за да, умрели да. хора. И любимия ми коментар беше, аз съм си направил скриншот, ще си го публикувам в новата книга. Като си ги харесва толкова много, познай, да си ги вземе вкъщи. А, това беше обаче в студиото. Аз бях като попарен. В момента, в който излязох и си пуснах а, телефона, защото беше на самолетен режим, започнах да получавам стотици, да не кажа, десетки реквести от хора, френд реквести, нали, да, да ми станат приятели и съобщения, искам да се включа, искам да се включа, как да се включа, как да се включа. И в един момент си, се замислих, че това може да се превърне в кампания. А, насрочих второ чистене. Имаше около 150 човека, които казаха, че ще дойдат. Колко дойдоха? Да нула. Вечерта на... Начин... Пореден удар за теб. Ами да, за две седмици, реално, защото аз го насрочих след две седмици. В рамките на тия две седмици, всеки ден по някой беше, а, точно тогава ми е отпуската, точно тогава работа, така, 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 така. И вече до, до вечерта бяха останали трима-четирима, на сутринта бяха нула. И вечерта един приятел ми писа, виждам, че много хора ти отговарят, нали? предполагам, че сте 100 човека вече, нали? да знаеш, че ако нещо има, мога да дойда да ти помогна. Човека е собственик на два ресторанта, категорично не човек, който може да каже, че е свободен човек, който сам си купува, а, сам си купува там месото, хранителните продукти, т.е. не шеф, който се стои вкъщи и няма какво да прави, а човек, който е 24-7 заед с своя бизнес. Ясно сутринта му казах, той ми беше съотборник преди в, в отбора по Жилжицо. Викам Дидо, Колкото срамне, срам да знаеш, че нито един човек няма да дойде, ще дойдеш ли? Викам, много ясно. Дойде с а, скъпия си джип, натоварен целият отзад, едно беше обрал тек за с мутики, лопати и каквото се сетиш. А, и това за мен беше наистина много а, показателно за съвременния патриотизъм, който е, за съжаление е насаждан и от медиите, и от мои колеги, от хора като мен, може би аз съм участвал в това непряко, който съвременен патриотизъм казва, Грежи се за семейството си и за къщата си. Ако всеки се грижи за своето малко кътче, тогава България ще бъде по-хубава. Не, грежи се за семейството си, да, грежи се за а, своето кътче, да, грежи се и за тези, които са направили така, че да го имаш, да имаш семейство, да имаш такова кътче и да не говориш на гръцки, турски, сръбски, руски, а, не знам още колко езика и румънски е било възможно даже да говорим, а да говориш на български. А равносметката, три години по-късно, след старта на синови герой, каква е? Така се случи, че междувременно а, аз създадох клуб на грубите джентълмени, който в началото беше съвсем такъв бутиков, мога да кажа, клуб, а, в който участвахме аз и имаше стима души, мои герои от цял свят, които бяха герои просто във филмите ми. А, таз, който беше боец, шотландски командос, който се биеше срещу ислямска държава в, а, а, в Ирак. А, Джеф, който е австралиец който е наръган 16 пъти в Белия дроп и оцелява, в последствие става а, специален войник от специалните части и още 7-8... Калифа е едно момче, което е родено без 3 пръста на ръката си, без 4 пръста на ръката си, а след това стана сребърен медалист на съвсем редовно световно първенство по жилжицу на петима-шестима приятели просто беше малко бутиков клуб, но в последствие, след като хората се развълнуваха от осинови герой, аз направих български така наречен чаптър, ги наричат, на български няма от българска част на клуба. В момента сме над 100 души и съответно в рамките на три години осиновихме вече над 100 гроба на български общественици, войници, хора на изкуството, политици, хора в които вярваме. Дори и спорни личности, между другото има спорни личности като генерал Протогеров. Да. Който много хора казват, а, а той е мръсен убиец, нали, той е убил Тодор Александров. Да, ама като нямаме сигурни доказателства за това, а пък имаме сигурни, доказ... сигурни доказателства за това, че той е проливал кръвта си нееднократно във войните преди това, за което е награден с 6 или 5 или 6 кръста за храброст, то човек заслужава да му се почисти гроба. Аз няма да му държа сметка, аз ще му благодаря. Дори да, да е участник в убийството на а, Тодор Александров, аз мога да го почита за това, което е направил преди това. Разкажи някой със сигурно сте се натъкнали в а, всички тези истории, с които сте се сблъсквали, защото вие освен един гроб, който е в незавидно състояние към момента, вие се сблъсквате и с историята на този човек. Нещо интересно, някоя случка, която, на която сте станали свидетели. Това беше най-важното. Реално, когато осинови герой стартирах, моята идея беше следното. Всяко семейство, което се включи, да осинови един гроб, за който да се грижи в продължение на години, така както моето семейство, осинови гроба на генерал Тошев. И по този начин, освен че ще научат, ще приучат децата си на нали, родолюбие, грижа, памет, ще ги научат и на история. А, нали, като разкажеш историята на, на, този човек, за който се грижиш, то ще разкаже на детето на другото семейство, което се грижи за другия кроп, ще си ще създаде една общност и на тип на учителната метода от нашето близко минало. Ще запомним историята и такива десетки личности, които сме ги забравили. Не се получи така, за съжаление. А, и сега просто заедно всички се грижим. Отиваме по 10 човека. Първо чистим един, а после другия, после третия гроб. Но отново от гробовете изкочиха истории. И то забравени истории. Невероятни истории. Които истории а, ще влязат в а, следващата ми книга, която се казва Пиратите умират, Млади две юнаци, лека нощ. Кога да я очакваме? На пролет. Тъй като сега излиза... А, поради коронавируса и ред економически причини, моите издатели от Сиела а, ще задържат второто издание на втория тираж на Пиратите умират млади, но аз реших да направя а, аудиокнига, разширено и комен... прочетено от мен и допълнено издание на Пиратите умират млади, първата част. И ще забавя 2-3 месеца, на пролет ще излезе Юнаци лека нощ, в която ще влязат истории, които които си мислим, че знаем, но не познаваме, и истории, за които дори не сме подозирали. Ще нахвърлям някои да, да. интересни факти. Примерно, един от гробовете, за които се грижим е гроба на генерал Владимир Вазов. Сек... Когато отивахме там, аз малко като културна програма го правя, защото много от хората, които членуват, да, те родолюбци са, да, те познават част от военната ни история, но се оказа, че не както аз си мисля, защото контактувам с хора като теб, като другите хора от българска история а, хората, които се грижат за една от любимите ми страници, спомени от царство България. Аз си представям, че всички хора са такива. Сред, средностатистически интелигентен човек в България познава историята много добре. Оказва се, че не е така. Дори хората около мен, които са родолюбци, се оказва, че не познават в детайли историята на Стефан Тошев, на Владимир Вазов. Знаят само едни кухи клишета, които са победители от Тутракан. А, клишето свалете знамената, минава победители от Дойран. И реших да направя културна програма. Всеки път, като ходим да се грижим за нечи и гроб, минаваме и през гробове, за които аз съм сигурен, че са супер добре поддържани, защото са на много известни личности, просто да им ги покажа и да им кажа две думи. На първото ни отиване, аз им казвам, сега ще ви покажа гроба на Владимир Вазов, който естествено ще изглежда прекрасно, а, просто да го видим. Айте, да, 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 нали, знамената, свалете знамената, да. победителя от Дойран, отиваме в а, моята фейсбук страница и в моята страница пиратитеомиратмлади.com или в фейсбук Млади могат да видят хората снимки преди и след Къде се намира на Владимир Вазов гроба? В Централни Софийски да. гробища а, Даже под подкаста като го пуснете а, ще, ще, сложа, ще пусна линк а, да се види гроба на генерал Владимир Вазов изглеждаше непосещаван от години и се оказа, че е непосещаван от години това е най-известният български генерал от да. знамето в... на българските да, генерали. В отвратително състояние беше. Пет години преди нас друг а, родолюбец, в последствие се намерихме с него, друг родолюбец случайно го беше открил и се беше погрежил за него. При това 10-15 години никой не го беше виждал. Тоест за 20 години два пъти беше изчистен този гроб и двата пъти от случайно намерили го родолюбци. А, почистихме го целия, възстановихме, беше щупена плочата, сложихме лепило, възстановихме с златна боя надписите, трета поредна година го правим. Намерихме гроба на генерал Георги Вазов, който снимката е много готина. Просто не защото искам някакъв трафик, не ми харесвайте страницата, просто влезте за да видите. Да, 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 Facebook.com на черта, пиратите умират млади. изумително е как изглеждаше този гроб. Буквално 2 метра трева, той не се виждаше просто, не се виждаше. И е много смешно, защото като а, го почистихме и направихме снимката след, и е като, като отрязано там. Двата гроба до него отляво и двата гроба до него от ясно, са като джунгли и по средата просто е едно отрязано парче почистено. Въобще не помним героите си. А, като казах, Владимир Вазов, там каква история излезе? Случайно се свързах с а, покрай един друг мой любимец, генерал-майор Стоян Стоянов, чието, за чието гроб също се грижа Той е в Карлово. Там се свързах с офицери от едно време, които са родолюбиво офицерско воинство, които се опитват и те да пазят там паметта. И случайно открихме от един много, много, много стар, излязъл още през 20-та година вестник, който е някакъв супер рядък на офицерското военство, примерно в Панагюрище да, издание, което никой не може да го види. Достига до 15, 15 души, човека, да. да. Генерал Вазов е описал по минута а, това възде също и толкова коментирано в последните 15 години а, отиване в а, Англия, и вече категорично мога да кажа, че с негови думи съм разбулил няколко мита за това. Първо, мита, че ние казваме, ние сме били единствената държава тогава от противниковите поканена, защото ние сме ги победили в Дойран. Аз намерих писмото с което е поканен генерал Вазов и там пише, че са поканени абсолютно всичките наши съюзници тогавашни по имена кои са. Което е логично. Те са джентлмени англичаните. Така е, но това битува в общественото пространство да. и може да го вижда в 150 Кажи сайта, Кажи за знамената. сериозни меди. Сега. Това са знамената. Да, има знамена. Те са описани точно как се свалят и се вдигат, но тези знамена, това е някакъв техен обичай, английски на тяхното воинство, нещо тип като народен танц. И ако някой каже, Ама генерал Вазов той може просто да не се е сетил или от. А, нали, просто защото е скромен, не го е казал. Генерал Вазов описва всяка една реплика, дори в един момент казва: Моля ви, не ми се, не, не ми се сърдете, че съм толкова подробен и казвам, всяка дори толкова дребна подробност, но искам да знаете всичко. Мислиш ли, че той ще пропусне, как някой казва: Свалете знамената, да. минава героя от Дойран. Но има други интересни неща. Примерно, много интересно е как те са ни противници в Първата световна война, когато го представят и той казва 20 минути не мога да се отравя от англичани, които носят тефтерчетата си за автографи. Ето, то, то, това е по центо и ние в началото ти спомена, че не е необходимо да украсяваме допълнително историята си, защото Абсолютно. живеем в такава държава, в с такава история, има достатъчно примери, които могат да вдъхновяват днес. Случая с тази история посещението на Вазов в Лондон. Тя е била доукрасена. А само единствено факт фактът, е, че Дорънската епопея се изучава години наред в всички военни академии в света, е нещо, което е достатъчно като доказателство. Забравяме истинското, но си измисляме нещо друго, което да го замести Защо? И после влизаме е в едни спорове, нали, ние винаги украсяваме, винаги преувеличаваме. Другите пък казват, това не е така и Абсолютно. се джавкаме помежду си, да. Uh, как ще продължава Усинови герой? Само ще кажа да. друга много интересна история, на която попаднахме. Ние попаднахме на гроба, който категорично, той беше вече пък съвсем забран, може би 100 години никой не беше ходил там, на човека, който лично е пленил Шукри Паша. Човека, който лично е пленил Шукри Паша, а, той е бил от а, а, Белия ескадрон, за който Йорданиовков пише да. а, разказ, род мистъра на Сарафов. Той е абсолютно забравен, този човек. Добре, как ги откривате? Ти Сега... казваш, ние открихме. Моля, много, да. много важно искам да кажа нещо. В момента в който. Той е свързан и с вас. А, в момента в който аз открих този гроб и моите приятели от клуба на грубите Джентълмени, а, за този човек не можеш да намериш нищо в интернет. Интернет е после... Google е последният бастион на популярното познание. Нали? Когато чуеш някое име, проверяваш. Ако някой го няма в интернет, почти не съществува. Единствената статия, която се появи, тя се появи една седмица след като го почистихме този гроб, беше в а, а, сайта на Българска история, една новина на моя приятел и ваш автор Стоян Тачев а, и Анастас Рафов беше споменат косвено. На друго място пък във вашата книга «Одренската крепост» името му е сгрешено, той не съществува с истинското име, а, може би защото автора е ползвал а, източници, които аз също ги знам с писание «Българска конеца», в което там е написан той А. Сарафов, да. той е решил, че е Ангел Сарафов или Атанас Сарафов, а той е всъщност е Анастас, но този човек не съществува никъде в интернет, а дори в съвременните книги, в които излиза, името му е сгрешено, той не е същия човек. Ние открихме неговата, цял, цялата негова история, открихме неговата изповед и ето това е друг мит, който разболихме в момента. Съществува най-вероятно, знаеш, огромна, огромен спор между България и Турция. Преди няколко години един турски разследващ журналист каза, намерих снимката, а, на която а, Шукри Паша предава сабята си да. на а, Фердинанд. Да, ма, намерих и оригинала, в който Фердинанд е в същата поза, отзад се вижда същия бекграунд. От една година преди това това нещо е монтаж. Да, това нещо най-вероятно е монтаж, защото тогава наистина Фердинанд е имал нужда от някаква бързо изображение, което да ни легитимира пред света и като обикаля света. Но ние намерихме изповедта на родмиста Настас Сарафов, който разказва как точно се е случило предаването на тази савия. Какво точно се е и случило? Как се случва, На кого? На него ли предава съвет? На, на генерал Георги Вазов. Да чийто гроб също е забравен, както казах. Да. Но какво се случва? Нашите влизат в Одринската крепост, двама конници, които влизат най-отпред. И ако някой си мисли, че една крепост като се е предала, това е, нали, всички войници са легнали по земята и това е нещо като тепето в Пловди, в примерно някакво такова мъничко нещо. А, Одринската крепост е огромна, тя е цял град. Особено тя, да. Тоест, когато се развее бялото знаме, бъдете сигурни, че от вътре многохилядната войска, която е, има поне 500... Турски войници, които казват, аз няма да се дам жив на тия мръсни българи. А, и да влезеш вътре пред цялата армия, двама души сами на коне, си равносилно на самоубийство. Тези хора преминават на Стаса Сарафов и неговия а, другар, преминават цялата Одринска крепост, на места са обстрелвани от скрили се турски войници, стигат накрая до паша, казва хората, бяха изумени, нали, като ни видят български войници вътре. Някои от хората дори не бяха разбрали, че се пред... е предала крепостта. А, те поставят живота си на карта, за да отидат. Взимат го Шукри Паша, водят го пред генерал Георги Вазов. Той си предава, предава си сабята там и моли вечерта да пренощува отново в покоите си. Георги Вазов казва да, няма проблеми. Връщат го отново в покоите му и казва Анастас Сарафов, на следващия ден трябваше пак да го доведем. Отиваме и там насякъде сръбски войници. И не ни пускат. И ние им казваме, нали, хора, ние вчера го пленихме, нали, имаме контакт вече с него. Не, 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 тук вече е сръбска територия, не може да влизате. И оттам идва мита, че сърбите са пленили реално тази да. сабия, сърбите са пленили Шокри Паша, самия Шокри си спомня, че българите са го пленили. Но това не пречи а, тази съвременна хибридна война, която върви, да си, нали, като напишеш в 100 различни статии, а, че сърбите са го пленили или пък никой не го е пленил, той си е щупил сабята и не я е предал на никого, като е видиш 100 различни статии, един път на турски, един път на английски и си кажеш, е, не може човекът човек един yeah. от друг да го копират, нали? Както в момента някой ми обясняваше, абсолютно доказано е, че коронавируса е изнесен от двама палестински учени, които са работили за канадска компания. Намери го в три сайта. Не, не в един. Това е ужаса на 21 век. И те първо ще се сблъскаме с това предизвикателство, че дезинформацията е навсякъде и много трудно човек може да отсее, кое е реалното, така че. И се с това ще трябва въпрос. да истинския спомен, да се върнем и да ги намерим тия източници, не да ги забравяме. Всичките тия хора, чието гробове намерихме, ние им намерихме техните изповеди, които от 100 години не са открити, не са преиздавани. А как, как, го намерихте? Мен ми е интересно конкретно как се е случило, защото цялата история, която разказваш, звучи невероятно, но тя на практика се е случила по някакъв начин. Само да кажа на Анастас Сарафов, снимката, която може да видите също в моя сайт, гроба му го открихме, беше като шоколадово яйце. Буквално трябваше едно дърво на две да го разтворим, за да се намери този гроб. И той, понеже не беше посещаван 100 години, този дървото, храста беше изникнал веднага и никога не е бил почистван, този гроб беше запазен в Такова перфектно състояние, сега вчера е погребан човек. Природата в случая го е защитила. Там си намерих и наблизо пък на един друг гроб си намерих една ножица от Втората световна война. А, съответно това показва, че нали, там не ходят не само нашите хора, нали, родолюбците, не само роднините ми. Нали, нормално е, дори обик... нали, ромското общество често обикаля. Дори те биха си го прибрали от някъде. Никой не припарва до тия гробове, а, вместо да им отдаваме почет. Намираме ги с. А... А, ходих. Това е малко нелегална история, вече се превърна в легална. В България ситуацията е такава, че не можеш да чистиш гроб на чуж човек. Вършиш престъпление, можеш да бъдеш осъден. На само, можеш. само на роднина и mm -hmm. то трябва да отидеш до гробищната администрация. Те ти издадат документ и имат много сериозна такава фирма-охрана, която ни доста яки мъже yeah. обикалят с големи джипове. Нереална е просто охраната заради мародерствата, които са се извършвали преди години. Uh, и без бележка нищо не можеш да направиш. И първата година и половина абсолютно съвсем нелегално ходихме там. А, криехме се, беше нелепо. Не сте, да, че може да има проблеми? Той имаше проблеми. А, да. Идваха, намираха, ня се правих на луд. Лесно беше, че аз като кажете, кой си ти, бе? Добре, кой си ти, че да го чисти? Аз казвам, а това е голяма кампания. Тя мина по телевизията, което е самата истина, което няма нищо общо с това, че е незаконно. Но ти Но му, му вратите, казвам, виж, BTV, той поглежда, а, да, извинявай, човек, и забравя, че да. всъщност това е абсолютно незаконно. Колкото са удали по BTV. А, сега вече за мое щастие, след 3 години без на работа и най-важното. Всичко, което ние направихме, го направихме за собствена сметка. Не сме взели една стотинка от никого. Купили сме си сами сечивата, една голяма фирма ни дари, част от ножиците и брадвичките, които имаме, но всичко си купуваме сами. Само маркерите, които са златните маркери, един стига за. Това е много специален. Един стига за една плоча, само маркерът 125 лева. А, и при една плоча, като го направиш, се унищожава. Да. И припознаха ни и гробищната администрация, и Софийска община ни припознаха. Имах среща, един заместник мет ме покани на среща, каза, че му е много симпатично. Как вика, можем да ми помогнем? Казвам, никак. Не, Ама, ни, как така? не ни пречете поне. Не искате ли да. пари? Ми не. О, а не искате ли помощ? Ми не. А, така че в момента вече имам и официално писмо, че тъй като гробището е и културна ценност се води, освен че е, нали, лична част на собственост на някакви наследници, които, които въобще не ги гледат тия гробове. Но в момента всичко се върши съвсем легално и предстои огромна кампания на пролет, но покрай това, най-голямата ми победа е, че аз получих достъп до покрай гроба на генерал Тошев, който от 3 години се грижа за него съвсем лично вече. Той си е моя лична кауза извън клуба на грубите джентлмени. Uh, стигнах до неиздаваната книга, последната неиздавана книга на uh, генерал Тошев, която той е писал две години преди смъртта си и която, когато умира, дъщеря му отива да живее в. Uh, любимата му дъщеря отива да живее в Франция, стои 50 и няколко години в uh, нейния сейф и тя през цялото време казва, че просто не е дошло времето. Случайно се запознах с внука на генерал Тошев, който носи неговото име и също е Стефан Тошев. Който той, той е чуж и много отдавна. Той още е като дете, тъй като както се досещате наследниците на царските офицери да. са баща му е бил в Белене. България там, не е било добро място за тях. Абсолютно, историята, между другото е много интересна. Ще я разкажа в книгата си. Но този внук свързах се с него. Той от време на време се прибира в България. Той не може да пише на български, говори добре български, но той имаше много интересни истории за дяло си, които. Никъде не са споменавани. Тях ще си позволя да си запазя, а, защото мисля, че ще си струва просто да се, да се прочетат в им и в контекст, им, а не да вадим някакви отделни неща, които после някой пак, както на вас валете знамената, някой да си го вземе и да го повтаря. Но тази книга е около 150 страници, в които генерал Тошев лично, някой от тях ръкописно аз се докоснах до листове, на които може да видите на сайта ни, има снимки на тях, на които генерал с... А, собствената си писал, и то се вижда отзад даже е релевчето, Това е невероятно чувство да знаеш, че той го е писал. Примерно една от нещата, за които разказвам там е генерал Тошев, като дете се е срещал с Васил Левски. Кой къде го знае това? Никой. Да. Васил е отишъл в Стара Загора да... А, той, той разказва, вика, един, един, монах дойде, ама вика, беше, той беше монах, ама малко по-странен, вика, защото се караше на всички хора и те гледаха в земята. Накрая ги събра и почна нещо да им се кара за някакви оръжия. По-късно разбрах, че това е Васил Лески, но му е направил изключително силно впечатление. Но ето такива малки бижута, които са много интересна брънка, която дава цялостния образ на генерал Тошев, са загубени и ги събрахме на място. Другото, което има една много известна история, която е големия скандал, който се случва между генерал Тошев и фелдмаршал Маккензен, първата световна война. За първ път се разбира точно за какво се скарли. То огромен скандал, налага се, княз Борис да, да ги издобрява. И в крайна сметка, генерал още е отстранен. Да. Германците пожелават да бъде отстранен, защото накърнил честа на германците. Разбира се, точно защо е накърнил честа на германците, е, е, което е го няма никъде. Всичко, да, и, никъде. Но, и това нещо може да стане достояние, само с ровене, с много работа, защото иначе. Няма как, иначе може да повтаряме едни и същи неща, колкото време си искаме. Да, и тъжното за мен е, че битуват просто изключително големи митове. Примерно, навсякъде в интернет ще прочетеш как генерал Тошев е звънал на Макензен преди атаката на Тутракан и му е казал, Макензен, нападаме! И Макензен е казал, господи, как нападате? Та вие сте много малко, българи! При което генерал Тошев е въздъхнал и му казал патетично, Макензен, това са хората, които превзеха Одрин. Чао, затваря телефона и за две минути превзема. Да. Този мит може да го видиш в много сайтове, които уважават себе си. Но като стига ти просто да направиш един лек бекграунд чек, да. Ето, вие сте преиздали спомени от войната. А, да видиш там, да прочетеш, да, да видиш в Софийска библиотека и в Народна библиотека има десетки издания, които са на свободен достъп вестници от онова време и да видиш генерал Тошев как казва. Макензен ни каза, че не могат да ни дадат повече хора. Аз му казах: ако вие не ни дадете хора, това е стратегическо място, ще ни смажат. Задължително трябва да ни дадете това е повече. Война, сериозна работа. Тоест, точно да. обратното се е случило. Да. И някои хора смятат, че е героично той да му е затворил телефона и да отишъл. Не, героично е, че този човек е знал точно какво да направи, че когато а, а, германската армия му е казала няма да ви дадем хората, а е казал не ще ни дадете, защото така е правилно. И когато е отстоявал позицията си и германците са му дали хора, той е отишъл и е превзел една непревземаема крепост. Героичността за мен се крие в а, изключителното. Изключително добра подготовка, която един човек е имал, и тук се крие и това, което може да възхити днес, защото това е приложимо във всяка една сфера, а не в лудия романтизъм и това, че може да затвориш слушалката и да обречеш на смърт хората. Абсолютно. И най-важното. Нещо, което е абсолютно, понеже аз вече много голяма част от приятелите ми вече са от специални сили и войници. Просто така се случи, но най-грешното нещо, което може да се случи в една атака на а, някаква воинска част, е това. Нейният командир да води най-отпред. Защото убият ли го, всичко свършва. А нашите дядовци се водили точно по този начин. Има десетки а, изповеди, които аз съм събрал в книгата: генерал Тошев как е ранен и в двата краката, и като е водил в своята част най-отпред. Генерал Вазов как е излизал напред, дори и това, което хората не знаят, и за което аз съм изумен, между другото, цар Борис е бил напред на линия. Цар Борис е участвал в престрелки, колко хора го знаят това? Да. И няма едно доказателство някой да каже, а това е мит някой се го изми. Има десетки доказателства, участва в десетки престрелки, не в една. Така че това е нещо като наша характеристика на от онова време на българските главнокомандващи, която наистина често влиза със сигурност в противоречие с книгите и това, което те учат. За съжаление, това пък през 2003 година в кербала българския командир тогава излиза първи да провери цистерната на самоубиеца, защото не знам дали знаете историята. Ние имаме българската база Индия, идва една цистерна, която се засилва с 100 км в час. На нашата естествено ми е ясно, че това е камикадзе. Снайперис отселва шофьора и цистерната спира. И тогава а, лейтенант Сърев, мисля, че е лейтенант мой тогава чина, тогава лейтенант в който командва частта, излиза първи да провери какво става и нали, при него се взривява и ето за съжаление, да. така се случва, но, но, ето, дори и внуците на тези хора и те действат по същия начин. По пример, не по думи. Аз имам един прадядо, който участва в Втората световна война, който обясняваше, той така, такава му той, той казва, дойде, вика някакво лейтенант, че вика от някъде от военното училище, на 15 години там, 16, и ни вика само напред, напред, а вика горе свират куршумите. Показа си главата един от нашите, падна. Показа си главата втори, падна. Ние му викаме, добре, бе, господин лейтенант, като сте толкова отворен, Водете ни по пример. Вика, той си показва главата и в момента, в който каза на, и го оцели. Корошо ми се върна вие, и всичко свърши. Нали? Понякога това не е най-правилното, но това ни показва какви са нашите дяволци. Спом... Споменахме няколко пъти вече не едно и две заглавия. Разкажи нещо повече и за библиотеката на грубия джентелмен. За всички от тези книги, които ти смяташ, че могат да помогнат на един човек днес, те не са само свързани с история, нали така? Абсолютно. А, за тези, които не знаят за какво става въпрос, а, по време на пандемията реших да използвам така да се каже намалението, че хората си вкъщи. Много хора около мен от клуба ми, и мои съотборници отборници преди от жилжитото, Всек, всеки път а, така се съветваха с мен, добре, бе, ти само някакви книги цитираш, които ни звучат много интересно от късите, кажи какво да четем, кажи какво да четем и по време на пандемията реших да стартирам едно живо четене, всяка седмица представях една, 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 по една-две книги, които смятам, че са важен мъжки пример защото вярвам, че в съвременното общество и като част дори от тази медийна кампания, като главен редактор нали, на телевизионно съдържание, аз виждам, че понеже жените са хората, които купуват в България, ние издаваме книги за жени предимно и маркетираме книги за жени и мъжките книги или не се издават, или не се рекламират по никакъв начин. Аз самият го изпитах на гърба си, защото моята книга се продаде много добре по стандартите на българския а, книжен бизнес, дори страхотно се продаде. Аз продадох колкото Бер Грилс Смятай кой бе. Да. И сравнение с там живот, скалите и всички женски книги, аз съм точка, аз съм капка в морето. И затова и големите издателства много-много не бутат на там. Не правят мъжки книги. Но това, а, ето аз имам една тет лекция, пъти на грубия джентълмен, това доведе до едно страхотно обезмъжаване и до превръщане на съвременния българина и на съвременния европец в така доста кекъв мъж, защото той няма пример на който да подражава. Не помним историята си, а съвременните книги, които ни дават а, някакъв Модел за подражания или не са добре маркетирани или не се издават. Затова аз реших да направя този подкаст и на представих 10. Не, представих 15-на книги в 10 издания, някои от които и ваши издания. А, една от любимите ми ние Бранихме тебе София на генерал-майор Стоян Стоянов най-важната за мен след записки по българските възстания, един от първа дивизия. Uh, идеята ми беше това да бъде такъв проект само за пандемията, просто хората докато си вкъщи, вместо да гледат глупости, Почтат, да имат възможност да. Да, да, да почитат и да послушат, четях цели глави с разрешение на издателството. Тоест, не ти да прочетеш една анотация, написана от някой, който даже не е чел книгата, защото анотацията за моята книга беше нелепа. Има такива случаи и за жалост. Да, която аз ми маркетираше книгата, беше написала, моята реклама за книгата беше... Uh, тя не беше чела, естествено, книгата. Ще се страхувате ли да отворите един пиратски дневник на един истински съвременен пират? Не. Не, аз само като чуя нещо, което започва, така и му казвам чао, пирата, с Богом довиждане, не искам да те чувам. По този начин анотациите не можем да разберем нищо за книгите. Аз давам а, анотациите е нещо много важно, наистина и да, хората трябва да да старат колегите издатели. Когато едно издателство издава, ето вие издавате някакви класики, за които много хора са писали. Вие също сте ги чели, вие издавате, нали, имате ни 20 книги постоянно, които те се редуват на общо взето едновременно. Имате около 20 книги, може би, в каталога си. А, и имате всичките имате познания, може да напишете не нещо адекватно. Докато е едно голямо издателство издава на ден по 15 книги и човека, който се грижи за това, може да чете по 15 книги на ден, не му чисто физически не може. Човекът, който пише анотацията, трябва да е че чел книгата, дори да не е специалист по анотации. Да, но това е друга тема. Трудно да, е. да, ти за това представяш цели глави от тези. Цели тези глави, книги. за да може ти да се припознаш. Ще ти хареса ли, няма ли да ти хареса. Между другото, имаше резултат от някои книги. Други, много странно, имаше страхотен отзвук за тях. Имаше, имам един брой, който имаше 40 000 гледания. Е много И от издателството казаха, продадохме 50 книги, примерно след това. Но това е друга тема. Реших сега в този период, в който вече можем съвсем спокойно, да се движим насякъде, да го да преминем в друг формат. Аз самият моя спорт в момента е бягане. Бягам по 30-40 км на седмица в планината. Изключително често слушам аудиокниги, затова реших да направя подкаст-аудиоподкаст и да бъде в Spotify, в iTunes вече, като в петък излезе новия 11-и брой, който вярвам, че ще е много интересен на аудиторията, защото там представям 6 задължителни книги, които се отнасят до а, цар Борис III. 6 книги издадени в съвсем различни периоди, някои по царско време, някои по социалистическо, някои след това а, издателство Българска история, се радвам да кажа, че... Присъства с две книги, там, които и двете са много а, интересни. За едната, между другото, честно казвам, това си оговорихме и преди да влезем, не питаех никакви а, симпатии смятах времена. Че, да, смятах, че тази книга въобще просто ще бъде един пълнеж, който купих си я просто за да бъда част от вашата страхотна благотворителна кампания в, пам... в... Не в памет Дачук да. на дърво, а, в а, полза на медиците от Елин Пенига от а, и, и реших просто да, да я зачита за една вечер. Опуках цялата и книга. Е скрито съкровище ни са много интересни на слушателите. Го казвам не защото ние сме издали а просто не се предполага, не, не очакваш, че ще прочетеш това, което виждаш там, изхождайки от факта, че е писана 60-те години, но пък тя да. е издадена за първи път вече след промените, но е много лична и откровенна. Тя трябва да върви в комплекса на друга книга, която аз от години се надявам вие да издадете. Дори исках аз да издам. А, ние сме си говорили много пъти, като сме се виждали, става въпрос за корона утре е. Но Това е книга. никога няма да се случи. Ако не слушате моя подкаст, 11 и епизод на Библиотека на Грубия Джентълмен, с едно изречение само ще ви препоръчам, намерете си корона утроник, докато все още има по антикварните за 5 10 лева. Да, много трудно може да се намери. Ние имаме едно копие в семейството, още баща ми е чел. Я пазим като реликва, но е трудно да се призаде, по да не занимаваме слушателите тук с всички от тези неща, които стават стават скрити. Няма ги наследниците, не могат да се намерят живеят в Америка. Ако и човек няма. иска да го направи като хората, да. малко не е малко невъзможно, пък нещата трябва да се правят като хората. Еми аз казвам още сега, че ще изчакам още 5 години и ако това не се случи, съм абсолютно склонен да ме осъдят за това, но тази книга да види бял свят, като а, аз ще направя така, че чисто, абсолютно прозрачно да се види, че всяка една стотинка, дори вложените от мен пари за издаването и, т.е. Няма, да, няма да си върна дивидентите, ще отида за благотворителност, ако искат да ме осъдят. Надявам до тогава вие да успеете да намерите връзка. контакт. Начин някак. Еми. Трябва да има след години тази книга, защото тя наистина вече почти не е почти невъзможно да бъде намерена. Изключително важна книга е това. А, но така, за напред смятам да представям в библиотека на грубия джентлмен в този удобен формат, който може в Spotify iTunes да си го слушате на работа, докато спортувате. А, вече имам 4-5 книги и напред които искам да, да, да представя, като искам нали, да отбележа, че не съм спонсориран от никакво издателство. Да, ние не, не ти казваме, не ти даваме тук нещо под масата или не под масата, Абсолютно. за да путаш нашите книги. Дори някои от копията, които, специално двете книги, които, дори вашите, ето, да, двете бурни, ваши врана, книги, си които купи. влизат, и двете аз си я купих да. и предишната аз си я взех. Ние не разбираме понякога, дали... да. че някоя наша книга, откриваме го постфактум и се радваме. Книгата на Бер Грил си я бях купил, книгата на Рич Роткива са времени хубави книги. Впоследствие, естествено, казвам на издателството, пратете ми една книга за подарък на слушателите, както вие в момента. Ето сега очаквам да ми дадеш една копия за борни времена, да. Да, да раздадем тъй като вече съм го обявил. Но това е, за съжаление, мъжките книги ги няма и мъжките книги трудно се продават. Аз много се изненадах, че толкова много се задържа при вас един от първа дивизия. За мен тази книга трябваше да бъде изкупена в първите два месеца. Между другото, да, ние точно преди една седмица пристигна новия тираж, но първия тираж, тя е една от първите ни книги, 2018 година още. Тоест, Тромавичко сравнително Тромаво вървеше. Да, не си се отговор, бъдем... защо? Еми, конкретно за нея нямам отговор, защото ние очаквахме наистина тя да е една от най-. Да. Най-продаваните най книги, да. Защото хората не я асоциират с това, което са чували за нея. А, това възде също, тази възде изповед на един български войник, който казва, перифразирам, българският войник може да е със Шинел, но оцеля, може да е без обувки, Фетко но оцеля. Йотов много му се въртява в интернет, като го цитира веднъж. Хората не го да. свързват. Това е идеята на библиотека на грубия джентлмен. Реално да чуете много хора около. А, казват, нали? О, то това е от, от книга ли? Да, о, ще не си я погледнем веднага. Да. Ами мен. А, да, ако бяхме сложили анотацията, просто да цитирам не този отказ, ама пак като не е заглавието, хората не го свързват наистина. Имам изключителни книги също на генерал Тошев. А, писмата толкова много ви се задържа при вас, а, което е странно, защото много пък други книги, които. А, смятам, че трябва да са второстепенни за купуване. Трябва да са добавка. Също страхотни книги. А, направихте им по 2 три тиража. Не може да се хване странно. логиката наистина на пазара. Мисля, че всеки колега, дори да извън историческата сфера, където се е профилирало нашето издателство, ще се съгласи с това нещо, че не може да очакваш коя книга как ще тръгне. За... Има задължителни книги, които трябва да се прочитат просто? И ако трябва да кажа три тук сега, да. предполагам, че би било важно за мен задължителното не случайно е наречена Библията на българина, записки по българските възстания на първо място. На второ място ще сложа а... един от първа дивизия, това е супер задължително. И на трето място ще сложа две книги. Едната ще се стори малко странна на слушателите. Едната книга е Писма от войната на генерал Тошев, а... за да се усети истинският дух на тези хора, истинският е дух на историята. Не ни трябва да кухи клишета победители от Еди къде си. А, Тря, трябва, да видиш, те с песен са отивали, с гайда са отивали, с танц са отивали да умрат за нас. Те са казвали, че отиват на сватба, не на смърт. Те казват, отиваме на сватба, на кървава сватба. А... На клона черта тук ще сложа изповета на един македонски четник. Една книга, която също предполагам, че е от, не е от сред бестселерите при вас, но ние много често казваме, Ама ние си ги пишем тия книги, сами си се хвалим колко сме велики, колко сме страхотни. Това е книгата на един американец, който е дошъл да живее една година с българските четници в Македония. И той говори, а ние ако не вярваме и на нас, ако не вярваме, поне да повярваме на чужденците. А той говори по същия начин за нас, така както говорим ние за дядовците си. Задължителни три книги плюс и половина, естествено корона от тази е да. супер задължителна. За останалите могат да следят библиотеката на грубия джентълмен и ще добият представа за други такива книги, които ти смяташ за важни. И ме си иска за финал пак един много доста по-генерален въпрос. Защо си струва цялото това нещо да го правиш? Ти като човек видял и другата страна, страната на шоу-бизнеса, не я е определям като лош или добре, е определям като нещо към което много млади хора се стремят. Това не са нашите слушатели, до голям, защото наша аудитория е по-различна, но каквото и да си говорим, това е реалността. Защо, могат ли двете неща да вървят ръка за ръка? Каквото обогатява теб и едно такова заключение? Значи, а, аз ще завърша с това, с което ти започна. Ти каза, аз ще те представя като писател и документалист. Аз определям първо себе си като баща, след това като внук на дядовците си. А, чак след това всички други неща, които съм. Аз искрено вярвам, това може и да е клише, аз искрено вярвам, че Честността, достоинството, добротата, ближата, е, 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 грижата за ближния няма да дойдат, защото изведнъж ние решаваме да сме такива. Трябва да имаме пример. Трябва да имаме пример, че това се е случило, това сребе отрицание и то е довело до нещо. А то е довело до това нас да ни има. Защото аз казвам в новата си книга, кръвта, пролята за свобода, не съхне. Никога. Кръвта не съхне. А, Първата световна война на 5 милиона българи, 1 милион армия едно към пет е това. Всеки пети българи, не всеки пети български мъж, всеки пети българи не бил военен. Това са нашите дядовци. Нашите дядовци, които са отивали с щик срещу картечния огън, не защото мразят противника си, а защото обичат тези зад себе си и са умирали за тези, които обичат нас, нашите баби, нашите майки, ние. И вярвам, че в този пример, който виждаме тогава, следвайки го, ние можем да създадем едно по-качествено поколение. Можем да създадем едни добродетели. Защото отричайки се от... А, айде, християнството е спорно. Ли има вярващи и невярващи, но отричайки се от вярата на дядовците си и от вярванията, което не е нищо християнско, а честа им и достоинството им, забравяйки ги, ние няма един пример, който да следваме. И почваме да се водим по примера, който виждаме от телевизията. И като човек, който прави телевизия, знам, че това не е мястото, което да ни съгради като личности и най-вече което да съгради нашите, дешта, нашите деца като, а, като личности. Това е място да ни забавлява. То не ни образова, то не ни прави хора. Ние трябва да се направим сами хора. Телевизията трябва да ни забавлява, а да се направим сами хора, ние не можем от нищо тай така изведнъж да ни хрумнат някакви гениални идеи, колко добри, честни да бъдем. Трябва да има някакъв морален а, аршин. И този морален аршин идва от вярванията и вярата на дядовците ни. Много ти благодаря, Бишо. Уважаеми слушатели, надявам се да ви е било интересно. Разбрахте къде може да намерите всичко това, което миш неговите другари правят, то си струва, то е нещо градивно и наистина ти си един наш съмишленник и се радвам, че те познаваме. И аз благодаря за тази покана, с а, удоволствие участвах и благодаря ви, че правите това, което правите, че показвате, това е много важно, не го коментирахме, винаги съм искал да го коментирам, че показвате, че може да се. Искам едно изречение наистина в края да, да кажа. Когато бях миналия месец на лекция в Военния университет в а, имаше около 300 души, целият личен състав беше там. Това не бяха аплодисменти, не бяха работи, което беше от една страна ме зарадва, от друга страна беше малко тъжно, защото аз мятах, че им казвам неща, които те ги изучават там. А... но тогава си говорих с подполковника, който ме покани и той каза, много ти благодаря, нали, защото аз цитирах генерал Тошев, генерал Вазов, много се надъхаха момчетата. А... и той каза, браво, много ти благодаря, че им каза тия неща. А... хубаво е, че има хора като теб, които да ги помнят. И аз му казах, виж, ама благодаря ти, но вие имате голяма вина. А, не може военното издателство да фалира, а да има издателства като Българска история, които да показват, че в България може хем да се прави добро нещо, хем да се прави качествен бизнес а, и, и, и да, да, да просъществуват. Тоест, извода от цялото това нещо е, че няма непродаваеми неща, ценностите не са нещо устаряло, ценностите не са нещо, което хората не искат да видят. Напротив, е сте доказателство, че хората искат да, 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 да четат. Чита ви неща. Хората искат да имат ценности. Важното е как ще им ги представиш. И а, този, който го е имал, военното издателство фалира преди една година. Не знам дали знаете. Военното издателство преиздаваше всички тези книги, които вие издавате. Преиздава ги и фалира. От друга за страна, сте вие едни млади момчета на хъсани, които успяват да покажат, че това нещо може да се случи. Не се отказвайте от ценностите на дядовците си. Не си мислете, че правейки добро е нещо старомодно. Напротив, не е българска история, като издателство българска история е достойният пример за това. Благодаря ти, Миш, наистина. Ай, чао и приятен живот!